На върха на атаката ще действа Преслав Йорданов вместо босненеца Мирза Мешич. Другите две промени. Давчев започва за първи път в официален мач този сезон за Локомотив като титуляр. Той смени Иво Иванов. Това ще придаде на Локомотив малко по-атакуващ вид. Атанас Атанасов, който виждате в близък план на вашите екрани, който действаше като ляв халф, също поляката сега е на поста на десния бек. Той заменя там Варбанов. И Романов се включва на местото на Атанасов по лявото крило. Първи ъглов удар в срещата във втората минута. Той е за отбора на ЦСКА. Спас Делев ще го изпълни. Най-конвертируеме футболист за състава на ЦСКА. Остро центриране във вратарското поле. Има непозволени действия на Апостол Попов срещу вратаря Валентин Галев. Все ми се струва, че можеше и повече хора да има на трибуните. Най-вече с оглед на факта, че ЦСКА се представи доста успешно в подготвителния етап. Отбора изигра 8 контроли, загуби само един мач, печели 5, 2 завърши наравно. Прибавям и успеха за Суперкупата, което по-моему би трябвало да потикне хората да поемат към стадиона. Хубав пас сега на Зиго към Делев. Делев прокарва топката пред краката на Галев и извежда ЦСКА напред в третата минута. Мълниеносно начало на ЦСКА. Спас Делев отново е в прегръдките на своите съотборници. Получава овациите на трибуните. Нямаше какво да направи Галев. Бе изпуснат Спас Делев. А и паса, струва ми се, на Яни Зико беше вълшебен. Делев прекоси целият терен, за да отиде да поздрави агитката на ЦСКА. Трета минута, мълниеносно начало за червените. И бих казал лош старт за отбора на Локомотив София. Нямаше засада да измъкне се от тази ситуация Делев. И ето го паса на Мишел Пътения. Той между Лахчев и Кристиян Добрев намери пролука със своята бързина Спас Делев и открива акаунта на ЦСКА в новия футболен шампионат. Отново Спас Делев играе с топката. Малко му избяга тя, все пак той намери начин да отиграе и да спечели ъглов удар. Още един ъглов удар за отбора на ЦСКА. Различно пререкание между Спас Делев и Костадинов за отстоянието на футболиста от топката при този свободен удар. Грегори Нелсън отне тази топка. 3 на 3 в половината на Локомотив. Много неточен пас на холандеца. Ето е първата смяна. Мирза Мешич ще влезе в игра. Ново попълнение за състава на Локомотив София. Футболист от Босна и Херцеговина. Дойде от Рудар, Словения. Преслав Йорданов добре свали към Искрен Писаров, който сега има възможност да достигне тази топка и го прави. Ще използва ли скоростта? Точно това прави Искрен Писаров. Успя да преодолее Адемар, но след това притича Костадин Стоянов и успя да ликвидира тази опасност. Сега ще бъде извършена смяната. В игра ще видим Мирза Мешич на мястото на Марчо Давчев. Не е готов физически Марчо Давчев за цял матч. Това е видно. А Локомотив ще заиграе от тук до края на матча с двама нападатели. Това добре като начало, но интересно е кой ще им подава. Може би Мирза Мешич ще застане зад Преслав Йорданов, тъй като в досегашните си изяви със състава на Локомотив София в евротурнирите босненеца показва, че освен като таран може да действа и като втори нападател с добро гардиране на топката и с добър пас. Естествено и високия му ръст от 193 см ще му помага в печеленето на въздушните двубои и евентуално свалянето на топката към Преслав Йорданов. Сега обаче проблеми за Локомотив София, защото Спас Делев влиза в наказателното поле и комбинира с Мишел Платини, който стреля. Не точно.
От движение изстреля топката с левия крак Мишел Платини. Правилно решение. Виждате поемането на Спас Дедев, който му даде преднина. И тук добрият поглед. Не бе толкова лесна тази топка за отиграване. Румен Горанов затрудни Мишел Платини. Християн Добрев отне на Бандаловски. Подава на току-що влезлия Мешич. Мешич сам там между трима футболисти в бели фланелки. Успя да спечели тъч. Другото ново попълнение от чужбина на Локомотив София. Байкал Кулаксъзоглу е на трибуните. Той не попадна в групата за този двубой. Швейцареца от турски происход. Романов, спрян от Тодор Янчев. Отново капитана на ЦСК играе с топката. От всички действащи футболисти в А група в настоящото първенство, Тодор Янчев е човека с най-много изиграни матчове на ниво А група. 312, днешния му е 313 матч. Има още един футболист в тази тройка на това класиране. Но за това след малко, когато видим как ще завърши тази атака. Платини видя свободния Грегори Нелсън. Той към Борис Галчев стреля. Рикошет. Зико 2-0 за ЦСК. 58 минута. Зико вкарва втори гол за отбора на ЦСК. Втори гол за Зико в официални срещи. Той се разписи за Суперкупата в Бургас преди седмица. Сега се оказа най-съобразителен в тази ситуация. И до голяма степен предрешава изхода от този двубой и Янис Зико. Доста наедрял като фигура, но явно върши работа. Ето още веднъж Платини с добрия пас към Нелсън. Той е още по-добрия поглед. Тук паса, т.е. не паса, удара на Борис Галчев бе спрян от Зико. Имаше там и рикошет в топката в футболист на Локомотив София. В крайна сметка румънеца, след като успя да я спре, след това я насочи в вратата. Трябваше да се действа по-добре срещу Зико в тази ситуация. Не се ориентираха добре футболистите на Локомотив София. Мисля, че това беше Атанас Атанасов. И Янис Зико в 59-та минута прави резултата 2-0. Гитката на Локомотив София, макар и доста по-малобройна от тази на съперника. Също се чува. Страхотна подкрепа получиха железничарите в четвъртък срещу Шльонск. Не спряха да скандират феновете на Локомотив София. И разбира се, останаха доволни, макар че отборът им отпадна. Адемар срещу него Писаров. Намери начин да центрира Адемар и го направи доста добре. Отново Зико се ориентира най-добре там в купа от играч. Успя да спре топката. След това Нелсън не успя да намери начин да шутира. А сега възможност за бърза атака на Локомотив София. Мирза Мешич трябва по-бързо да подава и го прави към Романов. Романов сам е Преслав Йорданов. Забави се Романов с това да му подаде и в крайна сметка притичали е там. Галчев, ако не се лъжа, успя да изчисти топката в ъглов удар. Апостол Попов изпитва някаква болка около централната линия. Ето тук пропусна възможността да му подаде Романов малко по-рано. В чиста позиция бе Преслав Йорданов и притичалия неуморим Борис Галчев успя да изчисти в ъглов удар. Ето тук получи контузията Апостол Попов. Сложи крак пред Мирза Мешич. Предполагам, че ще доиграе срещата.
20 минути до края на матча. ЦСКА води с 2-0. Ъглов удар за Локомотив София. Лошо изпълнение на Писаров. При наличието на толкова ръстови футболисти в наказателното поле, като Мешич, като Преслав Йорданов, като Лахчев, подобно изпълнение е неоправдано. Сега Мешич. Добре успя да спре топката, срещу него Бандаловски. Финт на Мешич, още един ъглов удар за Локомотив София. Много Писаров, този път малко по-добре. Във вратарското поле намеси Семболи. След това удар, топката влиза във вратата и Локомотив връща един гол в 72-та минута. Мисля, че Романов беше човека, който посрещна топката на границата на наказателното поле и връща Локомотив в матча. Точно така, Влади Романов, след като тази топка бе избита от Мболи, Владислав Романов намери начин да я провре в купа от играчи от тези на Локомотив София и ЦСКА и тя спря в мрежата. Локомотив ЦСКА 1-2 в тази 78 минута. Още веднъж повторението на попадението. Ъглови удар, този път добро изпълнение на Писаров. Към Мешич беше топката. Боли скочи, успя да боксира след това. Просто не видя откъде мина тази топка алжирския вратар на ЦСКА. Имаше рикошет в гърба на Коста Янев. С решаващ принос беше Коста Янев при тази ситуация. Но в крайна сметка за голмайстор трябва да бъде записан Романов, тъй като ударът на Романов беше в очертанията на вратата. Просто рикошета в гърба на Коста Янев се оказа решаващ.